Утре кое е? Четвъртък ли утре? Що е четвъртък? Брат, утре трябва да ходя на доктор да ми ви задника от... What the fuck? Да не се ебам, брат. За какво сме правил, брат? Банда Magician днеска, какво направи? Само Magician банднах, брат. И Амбулайс, айде, чакай, че ма спряха, майка му дай бая! Смени първото, нали учи? А тъпко как? Майко. Пинявай, мърша. Ай, грей, направо го пръскате до бой на Valorant. Да бе, добре бе брат, добре, дъто ми не работи бе. Are you okay, bro? Why is he a real person? Are you genuine? Oh, okay. You're sorry. Си позволява да ме разконектва, бе. Каза, Защо? Какъв си ти, бе? майка ти ще е, бе. Какъв си ти, бе? Чай да го Абе, какъв си ти те питам, бе? Какъв си те питам ти, бе? Помяр. Roshi can give me that Kirk. Bitch be stuck in my dish, give me that Kirk. Tetko не стреляй, не стреляй, бе, тапанар мръсен. Да, брат, па ще направим 3 звезди, бе, брат. То снайпер е. Careful, Ted buddy. Ted да си. Dino е нашият плеера. Нямам амо за М-ката, брат, сега страшно толкова шаречи, които на аз Брат, аз ти ще да ти ти бути. О, брат. Аз не съм това. О, май. Аз съм толкова добър със снайпера. Брат, ти лев на орка, ти лев на орка. Веке, му да кара самолетът на обратно. How the fuck ще караш самолета на... you mean that way? Брат, заболя ма главата. Нека, това беше сет. Това беше сет. И сега като вземем уепъните, като ги върнем в косатката, ти направо му пускаш хайс, Бро. сега да купи работите и да мога да пуснем направо. Врон. See you out there, gang. See you out there. Пълен наркоман. Я не смог. You don't do anything in real life, you little dog. Абе, Мършо е, брат! Мисклик. Кой фърли то? Да, те нашите че цел троят, брат. Ай, се кез, мога стен цел. Майка ти дебът, заради ти умрейте. Ти умра ти. Няма джета на ашко направи пик, не ничего. Може да не ма брокваш, може да не ма блокваш. Ей отдолу. Боско, какво правиш? Абе, не мога да чуя играта! Майко, Наша направо, сега че пръднах толкова напрежение. Шкем. Катамайна бейтърска. Ти еба под катамайна, аз за тебе повяр такъв. Знам са те. Thank you, brother. Хитлер. Хитлер, откъде е момчета? Я ми кажете. Значи къде? Австрия. Италия. Австрийския бояджия, брат. Браво, мой човек, знаеш. Cypher is here. Ти ли? Сега ще го убивам. Джета е тука. Ай, кана. Защо ма блокваш? Защо?